Здравейте, драги ученици! Аз съм Рая Христова, студентка от четвърти курс и днес ще разгледаме заедно урокът за Велик ден, който се намира на страница 51 във вашите учебници. Хайде да започваме! Сигурна съм, че няма дете сред вас, което да не е празнувало Велик ден. Знаете ли защо е така? Защото Велик ден е голям християнски празник, който се отбелязва в дома на всяко българско семейство. Празникът се нарича още Възкресение Христово, тъй като християнската религия чества Възкресението на Божият син Исус Христос, след като е разпънат на кръста и погребан. Както знаете, яйцата се боядисват на Велики четвъртък или Велика събота. Първото яйце, разбира се, трябва да е червено. Стопанката на къщата натърква с него буските на децата и рисува кръст на челата им, за да са здрави и румени през цялата година. След това яйцето се поставя пред икона и се пази до следващата година, когато се заравя в нивата. Боренето с великденските яйца е една от най-забавните традиции на Великден, която винаги се очаква с нетърпение, особено от вас, малките деца. Обичаят символизира борбата за победа и здраве през цялата година, а за победителят, който се нарича още Борак, са отредени много щастие, благополучие и крепко здраве. Нека не забравяме да споменем и за така вкусните на всички козунаци. Но знаете ли, че този обичай тръгва от дълбока древност, когато момите месели обредни хлябове, които украсявали с оплетени елементи? Козунаците се месят в Страстната събота преди изгрев слънце. Те не се режат, а се чупят, защото според древни вярвания хлябът има душа. Важно е да споменем, че на този голям християнски празник в събота срещу неделя се ходи на църква за тържествена литургия. Точно в полунощ камбаните на църквата зазвъняват и свещеникът оповестява Възкресението на Божият син с думите «Христос воскресе!», а християните отговарят «Воистина воскресе!». А сега се пригответе да чуете църковно песнопение. Вашата задача е да разгадаете какъв глас го изпълнява – мъжки, женски или детски. Христос воскресе из мертви, смерти ослепла брат, Иисус тим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертви, смерти палят свещи и обикалят църквата три пъти, като се опитват да запазят пламъка възможно най-дълго време. Вярва се, че ако човек успее да занесе запалената свещ до дома си, ще има късмет и здраве, ще е пречистен и щастлив, а в домът му ще има само благоденствие. След като се запознахме с традициите и обичаите по Великден, отваряме учебниците на страница 51 и започваме да четем текста на песента «Великденски звън». Пеят медни клепала над колипки и селца, а над къщите заспали с невидими крила. Пърха сладка звучна песен – Христос воскресе, Христос воскресе, Христос е над нас. Дядо, баба, мама, татко, бъбрят весело навън, буди тая песен сладка,
Всеки дремнал сладък сън, всеки дом гърми от песен. Христос воскресе, Христос воскресе, Христос е над нас. Колко радост, колко сила носи тоя звучен зов, и надежда, и закрила, и изпълняне с любов. И повтарям аз унесен, Христос воскресе, Христос воскресе, Христос е над нас. Хайде сега заедно да си изпеем! Слушаме народната песен «Люшна ли се?», като всеки от вас, който има желание, може да изиграе едно право хоро.
Както може би много от вас са забелязали, на края на нашия урок на страница 51 има поставена задача да се отцветят великденските яйца. За тези от вас, разбира се, които имат желание. Забавлявайте се, деца! Надявам се да сте се забавлявали, деца. Усмихвайте се повече и се пазете. Аз бях Рая Христова. Чао!